За да могат живеещите в сградата да получат самостоятелни партиди, е необходимо от енергоразпределителното дружество да прокарат ток през имота, който е собственост на бизнесмена Явор Блъсков. В противен случай хората отново са изправени пред угрозата във всеки един момент да останат без електричество. Въпреки постоянната кореспонденция между дружеството и Блъсков, до момента той не е назовал цената, която иска, за да пусне работниците да окабеляват. Не е дал и отрицателен отговор, което би разрешило на енергото да търси съдействие от ДКЕВР. Всеки казва, търсете юристи, търсете адвокати, но да видим сега последно ще се обърнат към господин Блъсков, да отговори писменно, ако след това следва жалба към ДКЕВР и Енергопро да се... Не е ясно какво точно. Според Блъсков, освен да му заплатят за кабелите, които ще преминат през имота му, от енергото трябва да му заплатят и трафопоста, в който се намират съоръженията на дружеството. Но това няма как да се случи, тъй като сградата на трафопоста е собственост на общината. 2009 година община Русе издава акт за общинска собственост само на трафопост. Така че спор не може да съществува по никакъв начин. По 500 лева са платили за самостоятелни партиди 25 души от живеещите в Аонсо. За нас няма избор, ние просто чакаме, ние трябва да изпълним закона. Ние не можем да си позволим да прокараме наши съоръжения през чужда земя. До конкретно разрешаване на казуса, който се оказва без аналог, не бе достигнато. Следващата стъпка на изстрадалите русенци е да търсят съдействие от Комисията за енергийно и водно регулиране.